Аз се казвам Руса. Ами, искам да кажа, че всъщност момента, в който приех Исуса за свой спасител, аз се чувствам много по-добре, отколкото преди. Как се чувстваше преди? Преди се чувствах повече уморена, повече, особено когато съм работила, работих като ватман. И преди да познавам Господа, се чувствах много по-потисната, по-уморена. И когато се прибирах от работа, цялата умора, която всъщност беше върху мен по време на работа, се сличаше изведнъж. Но и по време на работа съм ставала да работя права. Но когато приех Исуса вече за свой Господ и Спасител, тогава работата за мен стана песен. И всъщност този момент нататък започнах един нов живот с Господа, който ме водеше и ме ръководеше. Просто усещах Неговото присъствие в работата си. Верно как, е. Как стана при тебе? Как повярва? По какъв начин повярва? Ами, чух за Господа доста отдавна, доста пъти, но не се слушвах много и в един момент просто реших да ида да чуя на едно място, което не знаех какво е, но ходих и ми хареса. И от момента, в който ми хареса, започнах да ходя по доста църкви и се исках да знам къде по-точно учение и в един момент попаднах на място, където осъзнах и разбрах, че това е мястото, където трябва да слушам Божието Слово. И после Бог ме призовава в едно училище, библейско училище. Научих много неща, които трябва да прилагам на практика всъщност. Трудно ли е да вярваш в Бога, да изпълняваш Неговите заповеди? Еми, не е много лесно, но когато се храни с духовната храна, която е Словото Божие, тогава всъщност е много лесно да бъдеш с Господа. Когато Бог ме научи по някакъв начин да се вслушвам гласа в Словото, тогава ми беше много лесно да ходя по Божиите пътища. Но разбрах, че когато се ме отнесат житейските проблеми и се загледам в житейските проблеми, тогава ставаше по-трудно за мене. И... Как се изяви Бог в твоя живот? Имаш ли изцеления? Да. Това беше преди някъде в началото, когато повярвах. Бяха ми казали, че имам втора степен на някаква цитомаска, бяха ми взели. И първото нещо, което всъщност аз изрекох, казах, не ме интересува каква диагноза медицината ми е дала, аз вярвам, че в раните на Исуса съм изцерена. И всъщност, когато отидех на болницата, където трябваше да проверя какво става с разните мои изследвания, тогава разбрах всъщност, че аз съм съвършено изцерена, защото Бог беше залечил името ми от тяхните книги, където всъщност те бяха ми изпратили бележка за че имам такава и такава диагноза. Друго... Има много неща, които всъщност Бог се е грижил за мен по време на работа и за изцерението по-точно. Бог... което изглежда като елементарно, но всъщност не е. Имах силно главоболие. Един път ми се случи. Но аз взех решение, че тогава би трябвало да хваля Господа, защото Той иска жертва на хвала. И аз реших да хваля Бога с молитва, с песен. И главоболието някак се изхули от мене. Благодарна съм на Бога, защото се чувствам много по-различна. По отношение на насърченията, на работата? По отношение на работата, по отношение на взаимоотношенията с хората, по отношение на взаимоотношенията или пък на отношението на дадения човек към самата мене. И както по-рано да кажем, ако някой нещо ми кажеше, аз реагирах по-остро. А сега, когато вече знам, че
този насреща, който идва с някакво отрицателно отношение към мене, аз знам всъщност кой действа чрез него и не приемам неговото отношение към мене нещо като такова отрицателно или пък заядливо, но или пък Бог ме препраща към Словото, където казва, че ако Исус Христос е израснал в мене, или пък ако Исус, или пък Исус разгневяваше ли се, как реагираше Исус Христос, и Бог ме, Светия Дух ме препраща по и Словото, аз се припомня Словото, и тогава всъщност се получава една вътрешна сила, където реакцията ми не е остра както преди, а по-такава снисходителна, по-разбираема. Промени ли се отношението на хората към тебе? Отношението на хората към мене, забелязах, че когато започнем да разговаряме с някои хора, нали, случайно срещните хора, защото знам, че момента, когато, нали, съм тръгнала по Божия път, Бог започна, понеже исках, молих се Бог да ме направи ловец на човеци, както и когато Бог ме срещаше с много различни хора, и тогава всъщност отваряше Бог врата и аз започвах да говоря това, което Бог ми е научил, и след това просто хората разбираха, че има нещо, казват, ти много знаеш, казвам, не, аз нищо не знам, това е Господ, който говори чрез моята уста. Хората усещах и виждах, и самите хора казваха, че има нещо по-различно, което и аз казах, да, нали, това е Господ, който живее в мен и така прави Господ. Елате при Господа и вижте, и често пъти така някои ми казват, а ти не изглеждаш на толкова години, колкото си. И аз казвам, да, Господ изпълнява словото си в моя живот. Елате при Господа, колко пъти ви казвам, нали? И с такива каня хората дойдат при Господа. Другото, което е, Бог ме освободи от тези така, доста проценти от това, да не гледам на земните неща, да не ме блазнят. Доволна съм от това, което имам на момента. Благодаря на Бога за това, което имам на момента. Радвам се на това, което имам за момента. И съм благодарна. В семейството как се отрази вярата ти? Еми, в семейството вярвам, Бог чува молитвите, защото всъщност как моето покаяние стана, ми съм уверена в това, че леля ми, сестра на баща ми, тя дълги години беше вярваща, тя се е молила естествено за нашия род. Човекът, който беше след нея, бях аз, се покаях. След това се покае племеницата ми, след това се покае дъщеря ми и сина ми, сега вярвам, че внука ми, който беше още на 2 години, не можеше едва да говори, но той също прие Господа за свой спасител. След това дъщеря ми, Бог я кръсти в Святия Дух, въпреки че някога са се отклонявали. Сега сина ми, той вярва по един свой начин, но аз вярвам, че един ден Бог ще го вкара в кошарата. Сега се моля за зет ми, за снаха ми, не сега, но отдавна. И вярвам, че Бог ще преведе като млади семейства и цялото семейство, семействата им в Божията кошара.